Здравейте хора, пак съм аз. Днес пак ще ви покажа какво нарисува Сенсей. Не гледай това видео. Така, нека да започваме. Първото нещо, което нарисувах, не гледайте тези двете, не ги гледайте, са тези мега яките очи. На мен много ми харесват как се получиха, малко са криви. Не ги гледайте и подписа ми, вижте колко са яки. Второто нещо, което не знам дали се получи, ето това. Опитайте се да познаете какво е това. Никаква представа. Косата, когато използвах ония шампуан, изглеждам малко бухнала, когато се изкъпа. Нещо, което не ми харесва как се получи. Хич не ми харесва. Може би ще го изгоря. И последното нещо, ето това. Което не е толкова зле, но... Абонирайте се, ако искате още такива видеа. Бай!